Здравейте, мили хора! Както знаете, намирам се в град Пре, Северен Тайланд. И днес, в днешното видео, ще ви разведа из най-красивите и най-значителни храмове за града. Като ги посетихме днес, какво да е, с автобусче във формата на трамвай. Беше много яко. И също така, както ще чуете и по-нататък в видеото, гласа ми беше много зле. Бях доста болна, затова и не ми се снимаше в лице, затова и интрото получавате една седмица по-късно. Но съм гласът зад камера, който ще ви покаже кръстите напред. А вечерта Адашката ми и семейството ѝ ме поканиха на вечеря от тях. Като вечерята приготвихме заедно, седнали на пода в кухнята. Оставила съм ви едно супер сурово видео, да не съм чула думата нехигиенично, тя вече не присъства в моя речник. И преди вечеря всъщност ме заведаха на разходка с колата на Барби хора. Беше уникално, но всичко това ще го видите в видеото, въпреки че аз ви разказах цялото видео и просто може да излезете и да продължите да се скролвате. Шегувам се. Останете, гледайте. И съм ви включила кадри от нощния пазар. Реакцията ми как ям червей. Приятно гледане. За тези от вас, които не знаят коя съм, казвам се Лалита, пътувам из Юго-Източна Азия и доброволствам, като качвам почти дейли влогове в YouTube от пътуванията си, преживяванията си, доброволческата работа, която извършвам, съвети, трикове и така нататък. Така че ако ви е интересно, абонирайте се. Измислила съм да ходя на много яки места след тук. Така че да. Enjoy! Този храм е на 1000 години. Явно в този храм са запазени някои от реликвите на Буда. Сигурно някой друг негов зъб. Защото, както знаем от предходните ми видеа, в Шри-Ланка се съхраняват зъбите на Буда в един храм в Кения. И тук има други части от тялото му явно. Този Буда спи тук от 1370 години.
รถล้างรอบเมืองเดี๋ยวพ่อจะให้โอเค อันนี้เขาเรียกว่าอะไรตำนี้พูดว่าอะไร smashing smashing you smashing เดี๋ยวก่อนใส่เข้าไปนี่น้ำพริกอะ น้ำพริกนี่ไม่รู้นะ เครื่องแกง curry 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 yes. this curry It's for the curry okay for curry for the curry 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 for the curry herbs for the curry for the curry อันนี้นะลูกพริกอะ ชิลลี่ปะ chili chilies chili 1 2 3 4 5 this is so spicy it's okay I eat spicy oh 5 nice dry chili oh that's chili ไป พริกแห้ง พริกแห้งrice chili dry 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 chili dry chili dry chili dry chili ตามน้ำพริกเห็นปะอันนี้ขมิ้นนะลูกอันนี้ข ginger มิ้น whoops นะ ginger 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 yeah ginger is สมุนไพร this herb it's herb in Thailand พ่อหมูไว้ไหนอ่ะนี่ไปเลยจอดปลาร้ามาเซฟเอาปลาร้าในตู้เย็นมาลูกพอแล้วลูกพอละวางเลยพอแล้วบ้านเราเรียกแกงแคแต่บ้านเขาไม่มีมาประเทศน่าจะไม่มีมั้งแกงแคเขามาจากประเทศอะไรนะเรียกผัดจบเทสวิดีโอไทยเซสโนยังไม่ผัดให้ยายสโนเขามาอันนั้นที่ไหนเราตะหลิวอ่ะตะหลิวอยู่นี่ไทยเซบวกวันเมนูว่าСлед като се разходихме с розовата количка, изготвихме вечерна под дървото. ที่เธอจับให้ทุกคนหยิบอะไรจ้ะอะไรเนี่ยนูโดนูโดคืออะไรหยิบให้ใช่ไหมหยิบทิ้งลูกสาวเดี๋ยวพี่ได้เปิดได้เดี๋ยวเฮ้ยได้ใช่ไหมน้องให้เช่าเลยถ้าใครจะเดี๋ยวก่อนน้องให้เช่าเฮ้ยเอามาเลยเฮ้ยไหนตรงไหนอันไหนไปติดไหนเก่งมากไหนโอเคปล่อยนะ fish เฮ้ยมาแล้วไหนมีไหมมีไหม fish อ่ะพี่ว่าพ่อหนูมาเหรอไอ้เชื่อЗдравейте, мили хора! Аз отново се разболявам
Тук му бях почнала да се оправям и днеска е събота, 4 януари, мисля. Май да. Просто вече нямам представа за дните. Днес събота имах цял ден часове с децата и последния час, който имах с тинейджърите, едното дете, капитан всъщност, той, който го виждате най-често във влоговете ми, реши, че му е много горещо и ще пусне климатика. Аз бях с свичър, смисъл без климатика бях с свичър. И пуснал климатика, моля ви се, без да веда на 17 градуса. И аз по едно време, докато се преподавам, и усещам, че ми става много студено и си викам, боже бе, чак пък толкова, нали, да съм зиморничева и, нали, да ми става студено. И какво поглеждам, защото климатика над мене, зад гърба ми всъщност седи. И поглеждам той на 17 градуса и викам, ти адекватен ли си? Аз усещам вече как ръцете ми направо са такива вкучаняват. И спрях климатика и то вече беше почти края на часа и след това ходихме на нощен базар. И аз само вървя и умирам от студ, че съм с качулката, нали? И то подухва един такъв тъничък ветрец, защото тук през деня е 30 градуса, но вечер и рано сутрин е 15. В смисъл, хладно е. Не сме високо в планината, около нас има планини, но да, бе, хладничко си. И това обикаляме нощния базар и умирам от студ. Иначе ще ви оставя кадри. Пробвах червей. Али, หนูชอบไหมชอบพูดภาษาอังกฤษได้ชอบอ่ะไหน Ами, мили хора, на нощен пазар сме в Тайланд и ще пробвам червей. Anna ลองกินให้ดูดิถ่ายนะ Oh, You take photo You take photo what is it? กินให้ดิเชอร์ดูสิ Same? Is the same? Oh my. Децата се взеха черви с каквото да ядат и ги ядяха като бомбонки, бе хора. Смисъл. เอาไหมอ่ะ นะคะเอาโชว์ด้วยโชว์ โชว์ที่เชอร์ด้วย ก่อนกิน โชว์ก่อนกิน И аз им викам, бе, децата в България предпочитат да ядат захар. В смисъл бомбонки, близалки, шоколад. Децата в Тайланд нагъват черви с каквото си направо. И така. И след базара ходихме да вечеряме в едно ресторанче. Като аз вече тогава тотално бях зле. Смисъл, сега малко ми светна след като ядах, но просто усещам етика носа ми как е пълен челото. И сега ще вляза да се напаря, поне имам бойлер с топла вода. Ще вляза да се напаря един горещ душ. И мажа се цялостно с шарлатското мазило и слягам. И се надявам тия дни да се оправя, защото това просто не може да продължава така. Гърлото поне ми мина. Кашлям от време на време, но тая острата болка я няма. Спрях да пия ледено. Има една бричка в хладилника от нова година, която просто така искам да си изпия. Толкова съм жадна за бира, но не смея заради това гърло, защото да. И такива работи. Тая вечер много ми се ядеше нещо сладичко и мислех да ходя до магазина да се взема. Обаче магазина не е много далече. Но ме мързи. Та по-добре за мене, че ме мързи, за да не ям сладко. Но да, и такива работи. Сега като се изслягам. Реших да остана тук до 20 януари. Още 2 седмици се падат май. Още 2 уикенда да изкарам, защото реално само уикендите имам часове с децата. През останалото време, ако сте гледали видеото за World Packers, там обяснявам, нали, като цяло за доброволчеството ми на останалите места, както и за доброволчеството тук какво точно правя, но да, реално работя само събота и неделя. И то само събота, защото в събота и неделя преди обяд съм с детската градина, като те имат друга учителка и аз просто седя там за свят. Колкото и расистско да звучи, те тук са бели хората, но да. И реално само в събота след обед имам 3 часа с тинейджерите, където, нали, реално съм сама с тях и им преподавам английски. И да, но да, гледайте видеото за World Packers, там обяснявам всичко. Така и да, ще видим кое как, какво ще се случва, но просто ми е много зле.
Искам да съм здравичка. И това, между другото, видеото с планинските храмове е там на бамбукови пръчици. Писахме желания и ги закачихме на бамбуково дърво и пожелах на всички да са здрави, на себе си свобода и на следващия ден се разболях. Трябваше да пожелая и на себе си здраве. Но, ей ти де, свободна си, ама болна. Такива работи. Ай, лягам си. Лека нощ. Какво исках да кажа всъщност с това видео? Вчера бях на върха на емоциите си. Просто хора, както сте видяли преди това, плановете за вечерта бяха едни. Трябваше да ходим да вечеряме в къщата на Нох, но в последния момент нещо се случи. Отидохме да вечеряме в къщата на Лолита, като преди това минахме да напазарим. И когато стигнахме от тях, преди да започнем да готвим, изкараха една розова количка, която прилича на трабанче, но не е трабанче. Ще се опитам да намеря марката. И излязахме на разходка с нея, с мъжа и бой. С Лолита, двете и деца, тинейджера Йосеф, дъщеричката и Хана и съседското детенце Дата. Всичките в тази малка количка на време беше толкова сладко и хора, докато се возихме, и аз само седя и се опитвам да осъзная какво се случва и съм някаква what the fuck, човек, смисъл. Невероятна емоция това. Как да ви обясня, в най-смелите си мечти не съм си мислила, че това ще ми се случи. Просто в някаква рандъм петък вечер да се намирам в розова кола и да ме карат по някакви тайландски пътища и да, обичам си живота. Но днеска съм на дъното. Просто не на дъното, но много ми е зле. И съм сигурна, че имам и температура. Сега ще я премеря. Но да, просто как от... Нали, това е с пътуванията, че от най-навърха емоцията и после може и да си на следващия ден да си най-долу. Като влакче на ужасите, такова като ролер костър. Да, ще се оправим. На прав път сме. Ще се оправим.